Разместването на войските на НАТО край руските граници като част от ученията Защитник на Европа 2020 година в навечерието на 75-та годишнина от края на Втората световна война може да обиди руснаците, предупредиха депутатите от Бундестага от фракцията на левицата. Депутатите подготвиха апел до федералното правителство на Германия. В него се казва, че гражданите на Русия и други постсъветски страни са потомци на хората, които са допринесли най-много в борбата срещу фашизма по време на Втората световна война, съобщава РТ. Фактът, че НАТО играе толкова безотговорно с военната стабилност на Европа, именно в дните на наближаващата 75-та годишнина от превземането на Берлин от червената армия и победата над нацистския фашизъм, е обида за руското население и много хора в други страни от бившия съветски съюз, се казва в документа: според депутатите, германското правителство трябва да си направи изводи от историята и да направи стъпка за постигане на взаимно разбиране и намаляване на напрежението. По време на предстоящите учения на НАТО ще се случи най-големият трансфер на войски от САЩ в Европа през последните 25 години. В ученията ще вземат участие около 37 000 военни от различни страни на Северноатлантическия алианс. Само американските военни планират да използват 13 000 единици техника. Те ще изпратят 20 000 на войска през Атлантическия океан. Основната част от ученията ще се развиват в Польша и Балтийските страни в непосредствена близост до руските граници.